Оф, къде ме водиш? Хайде, ела да виждаш, Ама заповядай. аз се изморих, ние сме на Няма какво да четвъртия се етаж изморяваш, вече. хайде, ела. Уж апартамент ще да ме показваш? Изчакай малко просто. Добре. Заповядай, това е апартамента. Но той е празен. Изчакай малко да ти обясня. Заповядай. Какво става тук, бе? Защо всичко е празно? Изчакай малко. Знаеш ли кое е хубавото тук? Кое? Че всичко може да го направиш по твой вкус. Просто си го представи. Ето, представи ли си го? Маля? Да. Много ще е хубаво. И кучето ми ще го хареса. Е, това не е всичко. Ето, това ти е спалнята. Спокойно. Просто си го представи пак. Видя ли? Тук всичко ще стане просто уникално. И е 65 квадрата на четвъртия етаж. Идеална е за теб. Но не дай да бързаш. Имам други предложения за теб. Това сме. Тук апартаментът е същата квадратура. Гледа на изток, но гледката е по-добра. Имаме един проблем. Какъв е той? И този ми харесва. Значи може да вземеш и двата. Нека първо да го изкоментирам с кучето.